Здравейте, уважаеми зрители! Поверителен документ, съставен от висши представители на Католическата църква и Вселенската патриаршия, без уговорки признава първенството на римския папа над останалите глави на християнски църкви, наричайки го пръв сред патриарсите, а Рим първопрестолнина. Документът, който тепърва ще бъде обсъждан, е бил съставен от смесената православно-католическа богословска комисия, която заседаваше през октомври в италианския град Равена, въпреки че още в началото на тази среща представителите на Руската православна църква демонстративно я напуснаха. Така или иначе, текстът от 46 точки е определен като пътна карта за католико-православното обединение и се спира последователно на проблемите, които трябва да бъдат решени между двете църкви в името на единството. Идната седмица, на 23 ноември, папа Бенедикт XVI свиква всички кардинали от католическата църква, за да разгледат този поверителен документ. Вселенският патриарх Вартоломей, който бе на посещение в нашата страна, коментира идеята за първенството на папата пред всички останали глави на християнския свят като условие за бъдещото обединение. Негово светейшество бе любезен да даде единственото си специално интервю за българска медия пред камерата на Българската национална телевизия и предаването «Вяра и общество». Ваше светейшество, най-напред бих искал да ви благодаря, че приехте да дадете това специално интервю за Българската национална телевизия за предаването «Вяра и общество». Бих искал да изразя радостта и благодарността си пред Българската национална телевизия, която ми дава възможност да се обърна към благочестивия и обичан от всички нас български народ. За пореден път посещавам България и това посещение за мен е източник на изключителна радост и задоволство. Ваше светейшество, смятате ли, че поверителният документ от Равена, засягащ първенството на папата в християнския свят, ще бъде приет от всички православни църкви и че тази формулировка няма да внесе ново разделение в православието? Не съществува никакъв поверителен документ. Върху изработения текст от смесената комисия за диалог между католическата и православната църква в Равена имаше ембарго до определена дата. Сега тази дата отмина и текстът е на разположение на всички. Който го прочете внимателно, ще види, че в него няма нищо подозрително, нищо порицаемо. Всички ние, православните, защото в този диалог участва не само Вселенската патриаршия, но и всички православни, споделяме убеждението, че през първото хилядолетие от съществуването на църквата, когато тя е била единна, е имало първенство на римския епископ, на папата. Но това е първенство на почитание и обич, а не първенство на юрисдикция върху цялата християнска църква. Както ни учи богословието, това е първенство на човешкото право, създадено от потребността на църквата да има един глава и един координационен център. Римската църква е известна с първенството на християнската обич, но не и с някакво първенство на божественото право, дадено уж свише от Бога и Христос на светия апостол Петър, което било предавано от него на всички следващи римски епископи и предвижда юрисдикция на целия християнски свят. Подобно първенство православният изток никога не е признавал. На тази фаза от богословския диалог между православие и католицизъм се обсъжда въпросът за еклесиологията, учението за църквата, който лека по лека води до разглеждането на въпроса за мястото на римския епископ в структурата на цялата християнска църква. Какви са неговото място, неговите правомощия, компетенции. Ние, православните, както споменах, казваме, че сме готови да приемем първенството на Рим по смисъла, по който то е тълкувано и прилагано в периода на единната църква през първото хилядолетие след Христа. Упълномощените и от двете страни богослови, било то епископи, духовници или светски богослови, обсъждат този въпрос от миналата година, когато в Белград беше проведена първата среща на Комисията за междуцърковен диалог след 6-годишно прекъсване. Диалогът бе продължен в началото на октомври в Равена
и ще продължи за години напред, докато успеем с Божията помощ и просветление да достигнем до едно приемливо за всички тълкования на първенството. Имаме много път пред себе си все още. Няма нищо тайно, което да обезпокои вярващите. Всичко е открито, всички участващи в диалога са избрани и упълномощени от техните църкви. Представена и Българската православна църква, но ми се струва, че този път нейните представители не можаха да дойдат в Равена. По принцип, цялото православие участва в този диалог и се надяваме да имаме добри резултати, неизменно на основата на учението и действията на единната църква. И все пак, Ваше Светейшество, дали всички православни църкви ще приемат една формулировка за първенството на папата? Не накърнява ли това историческата истина, че първата църква в света, основана от нашия Господ Исус Христос, е Иерусалимската? Вселенската патриаршия също има първенствуващо място в православието. Η ονομασία της Εκκλησίας των Ιεροσολύμων. Именуването на Иерусалимската църква като майка на всички църкви е химнологичен израз, създаден за да напомня, че корените на християнството са в светите земи, където се е родил, страдал е, бил е разпнат за нас и е възкръснал Господ. Развитието на християнската църква през следващите векове, както казах, установява едно първенство на римския епископ, а след схизмата и на константинополския епископ, което първенство без затруднение се приема и от Иерусалимската църква. Що се отнася до Вселенската патриаршия, преди схизмата църквата е признавала първенството на римския епископ като първи трон на единната християнска църква. Константинополската църква е втората и така нататък. И след схизмата това първенство на трона преминава и върху Константинополския вселенски трон и се упражнява през цялото второ хилядолетие след Христа. В православния смисъл и тълкуване, Константинопол е координационният център на цялото православие за единството на православието и координира в наше време диалога с останалите неправославни църкви, свиква общоправославните събори. С други думи, това е една институция с първенство, необходимо за функционирането на цялата православна църква. Ако и когато с Божията помощ се споразумеем с католическата църква относно смисъла на понятието първенство, какъвто той е бил през първото хилядолетие, Вселенската патриаршия няма да има затруднения отново да признае Рим за първи трон и да заеме второто място, което е заемала преди схизмата. По историческо стечение на обстоятелствата, Константинополската патриаршия сега се намира в страна, в която християните не са мнозинство. Лесно ли се отстоява православието в такава страна? Имам предвид и решението на Върховния съд на Турция от това лято, който постанови, че Константинополския патриарх няма право да носи древната си титла Вселенски. Πρώτον μέρος της ερωτήσεως. По първата част на въпроса ви ще кажа следното. Дръзко звучащо на пръв поглед. По-добре, че се намираме в страна, където православието е малцинство, в Турция. Професор Христос Янарас от Атина в една от многото си мъдри книги пише, че за Константинополската църква е привилегия да се намира на територията на неправославна държава, в среда с чужда религия, защото оттам може да се открои по-добре вселенският и характер. Под юрисдикцията на Константинополската църква са гърци, украинци, французи, корейци, фламандци и всякакви други националности, което буквално я превръща в Вселенска църква, а не само според историческата й титла. Що се отнася до решението на съда, съдът в Анкара се произнесе, че не съществува юридическо основание за използването на понятието Вселенски. Аз смятам, че това са изцяло вътрешни въпроси за православната църква или за християнството и нямат отношение към светски съдилища. Турция е светска държава.
съществува разделение между религия и светска власт. Нашите църковни въпроси се определят от свещените канони и от действията на църквата, утвърдили се през вековете. Титлата Вселенска за Константинополската църква се използва без прекъсване от 6 век насам, през Византийската епоха, Османската империя и управлението на Турската република. Всички мои предшественици без изключение са използвали тази титла. Тя не е измислена от мен и подчертавам това, защото през последните години в Турция се вдига голям шум покрай титлата Вселенски. Сякаш тя е измислена от мен. Аз съм я наследил, тя е предавана от векове и така ще продължи до века. Всички християнски църкви признават нашата патриаршия като вселенска. А и не само всички християнски църкви, но и нехристиянски мюсюлмански държави, с държавниците на които водя кореспонденция. Всички те се обръщат към мен с титлата Вселенски патриарх. И в Турция има много журналисти, писатели и университетски преподаватели, които казват, че е чест за Турция на нейна територия да се намира седалището на Вселенския патриарх. А други турски автори и журналисти казват: това е вътрешен за християнството въпрос и нямаме думата и компетенцията да определим дали патриархът е вселенски или не. Самият министър-председател Ердоган направи смелото изявление, че когато Мехмед Завоевателя идва в Константинопол, приема патриаршията като вселенска, защото е имал самочувствие и не се е страхувал. А господин Ердоган добави: и ние имаме самочувствие и нямаме проблем. Тоест, въпросът се раздухва от бюрокрацията, от някои определени фактори в Турция, но това не представлява проблем. Ние продължаваме да използваме тази титла, не можем да се откажем от тази исторически принадлежаща ни титла. Благодаря ви още веднъж, че се съгласихте да дадете това специално интервю за Българската национална телевизия. Благодаря още веднъж и се възползвам от случая да отправя благословията и благопожеланията на Константинополската църква майка и Вселенската патриаршия към благочестивия и обичан български народ, който от все сърце желая да поздравя с присъединяването на страната ви към Европейския съюз от 1 януари тази година, към европейското семейство. Пожелавам това присъединяване да бележи началото на по-голям напредък, стабилност, мир и благоденствие за страната и народа ви. Искам да изразя радостта си от завръщането на българските медици от Либия. Нещо, за което положи усилия и Вселенската патриаршия, и лично аз. И освен благословията на Константинополската църква майка, отправям към всички и личната си любов, грижовност, благопожелания и благословия. Ευχήν και ευλογία. И след специалното интервю на Вселенския патриарх Вартоломей за Българска национална телевизия, първи коментар по горещата тема от тази седмица – първенството на римския папа над останалите глави на християнските църкви, като едно от условията за обединение на католици и православни. В студиото е професор Христо Матанов, преподавател в Софийския университет, специалист по византийска история и бивш директор на дирекцията по вероизповеданията. Професор Матанов, макар че документът тепърва ще бъде обсъждан, какво означава християнския свят да признае първенството на папата като първи патриарх? Да поясним само, че патриарх и папа са синоними. Синоними, така. За сега това, което може да се каже, е, че комисията работи в посока църковно единство, което в настоящия момент по друг начин, освен уния, не може да бъде разбрано. Тоест, да поясня за зрителите, че унии, каквито са съществували исторически, означава дадена православна църква или група да признае върховенството на папата в църковно-административно отношение, да си запази православната догматика и ритуал, това би означавало уния. От това, което чух, останах с впечатлението, че
Вселенската патриаршия в Истанбул, в лицето на негово светейшество и някои от епископите, специално Пергам, епископа на Пергам, стои за тази идея, докато Московската патриаршия е против и тя, доколкото разбираме, напуснала тази среща. За мен остава загадка позицията на Българската църква. Вселенския патриарх спомена за участие на Българската църква, но аз не съм чел никъде в нашата преса да е изтекла информация, че някой от нашите владици е участвал. Тоест, нашата църква за сега пази мълчание, както би трябвало да очакваме в такива подобни деликатни, меко казано, моменти. Доколкото аз имам информация, към Българската православна църква, както и към всички останали православни църкви, е била отправена покана за участие в тази среща в Равена. Видинският митрополит Дометян е имал такава покана, но до последното очаква благословията на Светия Синод, каквато не е получил, така че ние наше присъствие в Равена нямаме. Даже така смея да кажа, че синодалните митрополити от нас научиха за този документ, който беше оповестен. Но да поясним за зрителите какво означава уния и към уния ли се върви на базата на решенията на този документ, ако те бъдат прияти. Унията е система на отношения между апостолическия престол и отделните православни църкви, прилагана с различен успех още при средновековието, която най-просто казано означава признаване на еклезиологичната власт на папата, признаване на властта на папата в църковно-административно отношение и запазване на православната същност на собствено на въпросната църква. И припомням, че и България е била за около точно за 30 години в уния в началото на 13 век. Унявски групи има и през Възраждането, има и сега. Има такива и в други православни страни, т.е. това не е някакъв така сензационен феномен. Все пак за мен доста сензационно прозвучаха думите на патриарх Вартоломей, че ако Ватикана при определени условия от страна православните ги приеме, той е склонен да отстъпи първото място на папата и Вселенската патриаршия да заеме второ място. Тези условия би трябвало да бъдат съгласието на всички поместни православни църкви. Аз мисля, че на настоящия момент това не би било възможно, тъй като в православния свят има най-различни спектри на поведение. Нашата църква показва спектър на поведение неангажираност, след като не се афишира нито като привърженица на идеята за уния, нито като привърженица на напущането на представители на Московската патриаршия от срещата. Тоест, в нашата църква тази прословута борба на лобита пропатриаршистки и промосковски си е казала думата и не е могло да се намери баланс. Това е очевидно за мен. Не знаем позицията на другите православни църкви и аз мисля, че освен за московската ще има и други, които няма да са съгласни. Но пък се очаква, че други ще са съгласни, като например румънската. Че други ще са съгласни, може би румънската, нали, не знам за сръбската, не знам за гръцката архиепископия, това те първо ще научим. Но ние сме в казус, който вече е бил обсъждан многократно. Припомням и Фераро-Флорентинския събор, където 2 години се е спорил точно по този въпрос и най-накрая унията е била факт. Но при положение, че тогава православните признават основни догматични положения на Западната църква, включително и за Троицата и така нататък, в други случаи това не е задължително. Аз, доколкото разбирам, Вселенския не спомена за такова нещо. Той спомена за чисто административно признание, административно-еклезиологично признание на първенството на папата и той се позова на ранохристиянските времена, преди на Четвъртия Вселенски събор Константинополската църква да получи патриаршески статут. Тогава, разбира се, християнския свят е признавал върховенството на папата, след това настъпват дълги векове на разделяне. Сега, въпросът, който аз се забавам, кому е нужно това? Аз си задавам въпроса, кому е нужно това и си мисля, че въпросът не е църковен. Вижте сега, съвременният свят е свят на глобализация и разнообразие в глобализацията. Някой да работи, примерно, за обединение на протестантските деноминации. Те са хиляди на брой. В исляма има над 72 основни с различни разклонения. Значи и той не е единен. Значи не виждам защо трябва да се посяга на исторически сложили се автономни поместни църкви с един въпрос, който винаги е бил много болезнен и според мен той по-скоро ще разбуни духовете, отколкото ще се стигне до някакво единство. Аз поне за мене бих оставил християнския свят да се развива в състояние на това разнообразие, което го е създала историята.
Преди да продължим, нека да чуем какво ще съдържа документа в Равена и какви са официалните коментари на Ватикана. На телефона е журналиста Димитър Ганчев от Радио Ватикана. Документът на православно-католическата група от Равена с обем 10 страници съдържа 46 параграфа, които разглеждат отношението или напрежението между съборността и църковната власт, а финалната част е посветена на примата на папата. Съборността като синоним на триединството, определящо реда в църквите, се разглежда на 3 нива – локално, регионално и вселенско. В документа се потвърждава, че както на локално ниво се признава властта на епископа, а на регионално властта на един епископ сред останалите в региона, така и на универсално ниво се признава първенството на един от тях или протос. На същите нива се разглежда и църковната власт. Всички епископи заедно си сътрудничат и се признават взаимно, като никой не може да направи нещо без консенсуса на другите. Групата в Равена от католици православни потвърждават, че в тази антична практика на неразделената още християнска църква предстоятелства в любов римската църква, според израза на свети Игнатий Антиохийски, т.е. римският епископ е пръв между патриарсите или протос. В документа обаче няма съгласие по историческото тълкование относно прерогативите на римския епископ като протост. Именно и това ще бъде материята на следващите дискусии. Документа признава съборността на вселенско ниво, упражнявана в икуменическите събори, което включва активната роля на римския епископ като пръв сред равни. И в заключение се признава, че съборността и църковната власт са взаимосвързани и взаимозависещи. От тук, че примата трябва да се съобразява с тази съборност. Според кардинал Валтер Каспер, председател на Папския съвет за християнското единение, този документ окончателно и недвусмислено фиксира примата на римския папа, с което разкрива пътя към възвръщане на единението между католици и православни, разделени от схизмата през 1054 година. Според него това е първата важна крачка, но не трябва да се преувеличава, защото до пълното единение остава много дълъг път. Новото, посочва Каспер, че за първи път православните църкви признават универсалното или вселенското измерение на църквата и заедно с това, че това вселенско ниво включва съборността и църковната власт, която включва и примата на папата, т.е. практиката на античната църква, която признава, че първият епископ е епископът на Рим. Благодаря на Димитър Ганчев от Радио Ватикана. Да. Една изключително сложна богословска трактовка. Как може да я дешифрираме за зрителите? Сега това, което чух от уважаемия журналист от Радио Ватикана, отново ме кара да мисля, че не сме пред сензационно, а пред едно повтарящо се събитие. Всички тези членове за съборността и приемането на принципа на съборността за мен е компромис от страна на апостолическия престол. Защото православието в тези спорове, православните църкви и общности винаги са излизали с аргумента, че те са съборни, в основата стои събора, а не единовластието. Тук виждам компромис между съборното начало и принципа на единовластието. Значи, ако това е компромис от страна на католическата църква, то компромис от страна на православната е било, доколкото разбирам, твърдо да заяви първенството на папата в християнския свят, такова каквото той е било преди, в ранните християнски векове, преди схизма. Значи нещата се оформят в един, така бих казал, традиционен историко-богословски кълъп, схема, която лично за мен не звучи като нещо ново и като нещо сензационно. Просто се възобновява един прастар спор и ако това е така, ще се възобновят и прастарите противоречия, гарнирани с нови, проистичащи от съвремието. Значи, ако едно време противоречията са били предимно между съборното начало и единоначалието, сега вече към противоречията ще се прибавят и конфликтите между Вселенската патриаршия и Московската, конфликтите на регионално ниво във връзка с новите автокефални църкви, признати от едни, непризнати от други. И разбира се, конфликт над конфликтите ще бъде позицията на отделните православни църкви. От практиката знам, че техните позиции се координират много трудно. Това е почти една непосилна, поне за настоящия момент, задача. Тоест, така както ви слушам, излиза, че този документ вместо към единство може да тласне православието към ново разделение. Да, може. И то така се очертава, доколкото разбирам, в Равена представител на Московската патриаршия е напуснал,
някои са изразили съжаление, нашия представител не е бил, не знаем какво са казали другите, те първо ще научим, но съм почти сигурен, че единство от страна по местните православни църкви по този въпрос няма. Значи той е или рязко отрицателно, както при московската, или пасивно, както нашата, или мълчаливо несъгласие, както вероятно други. Благодаря ви за вашето гостуване. Естествено, уважаеми зрители, една такава тема не може да бъде изчерпана само с едно предаване. Вяра и общество ще продължава да я следи до следващата неделя. В Ловеч, където се роди химнат "Върви, народе възродени", съграждат първи у нас катедрален митрополитски храм, посветен на нашите първоучители – светите Кирил и Методий. Нека подкрепим богоугодната и патриотична инициатива на Ловчанската епархия, като дарим средства за довършване на строежа. Уникредит Булбанк клон Ловеч. БИК Уникредит БГ СФ. В левове. БГ 85 Уникредит 76 30 10 76 56 61 11. В евро. БГ 15 Уникредит 76 30 14 75 72 86 76. И в щатски долари. БГ 51 Уникредит 76 30 11 75 63 06 89.